Години, но не три. Колко време очакваш да ти се моля, докато ти ми казваш за тебе аз кокошки и не коля. Причина за държанието ти не намирам. Може би ме смяташ за предозиран, одрогиран. Или пък ме мислиш за ненормален, малко банално нахален, не знам бе мен. Имаш се за госпожица най-добрата и ме гънеш на два ката и ме пращаш да ида да бера лозата. Чакай малко, какво ли писах аз на тебе? Не показваш ли, че на тебе не ти дреме за мене? С тази песен за тебе правя дис, дай ми кис, задето те направих моята мис. Пусни пис, чакам само да кажеш кога идва края. За теб не зная, но лично аз не се трая. Направо шоколад си. Искаш ли на Макдоналдс да пием кола? На мола като отидем ще ти дръпна стола. Да седнеш, а ти само дебнеш да не те нападна. Докато за тебе от твоя стол аз ще падна. С още за пореден път тебе аз сънувам. Защо трябва, че е нещо нормално да се преструвам? Чувам, че се надувам, но няма да крутувам. Докато толкова жадувам аз тебе да целувам. Ти се научил на кларинет, ако това ти харесва, щото си по-сладка и от мед. Викаш да ти пиша в скайп след пет, аз искам да ти подаря букет, бах аз то снет. Каквото е такова, желая ти успех, ако чакаш Казанова. Този SMS, дето писах аз на теб, да бях объркал номера, нещата щяха да са по-наред. Не мога да наваксам с твоята игра, но няма да ходя от уста на уста да видя коя е по-добра. Колко му е някой маце да си хвана, но за сега мисля да остана. Смисълта за Ана Сладорана. Гледаме звездите. Ей! Ана Сладорана.
Да. Е, баци кривия! Ама съм добра. И специално съм. Валерия. След 5. Ко стана? Стана ми нещо. Какво е то? Май забравих текста. Е, почнем да се зачервяваме. Чеква си сладка, направо шоколад си. Специален поздрав за моята приятелка. Ана Валерия. Материал. Много боли, бе. Смиш се. Бати усмивката, брат. Брат си, чеква си сладка, направо шоколад си. Искаш ли на Макдоналд да пием кола?